termina. Todos os dias. Ah, agora tem mais Ter que trabalhar para o novo. Ai, pô, Dá vontade. Nekako poopred pušala moja sreštava. Ovo se je to tako. To може да ти хубава фото, не е с така глава. Той не е хубав, гръчката изглежда. Аз имам хубав такъв. Уел Бел. Аз съм мъчих се то с огледала рефлексия, не също с камера, да снимаш видео. Много дефокусирване. А, да. Не, виж сега ми бяга фокус. Защо остава? Тук не знам. Искам е да побегат малко. Ваня, прикрывай центъра, Ваня! Прикрывай! Ваня, на място, прикрывай там! Йоан на градата! Хора оставайте! Йоане! Качаме! Айде пак се подреждаме! Злат, Марлунов! Точно така, по ищина! Иване! Ниско ми. Вчера имаше едно височко. В Казана. Айде, Валка, пиеме там! Айде, подреждаме се пак! Хора! Иван! То най-проблема е когато тръгнеш да направиш зум. Да, той не ми е такъв. Ако си с 80, 18-200 ще стане. Той е 18-55 сега ми идва. Ама нямам. Другия ми е 70-200. С тамрони снимаш? Не, всяки. Нямаме той е 17-50 и 70-210. На той ми идва много дълъг. Да, 70 и отиваш на една стока до зародка. Не, именно 50-ка на 1,8 за портретчето за така. Абе, потъчаме, Иване! Аз имам 50-ка на 1,4. Дай му я! Дай му я в коридор! Свежеш го! Не, супер. Нищо, айде, играй! Много ти е. Аз се накупувах такива за фуфлия, повече че не знам на фуфлия. Ама като сложах на канона елката друго е. Я серията вече там съвсем друго качество се получава. Аз към обективи баш нямам нещо. Факт е, обектива прави се. Да. Там е голямата инвестиция. Се сменя на 5 години. Айде, Иване, мина! Дай, баче! Айде, подгони там! Айде ги затвориме тук, Арнаудов! Едно! Пас!
Абе, настрани ме! Павеле! Иди този пас към Валю! Главя се Петрово! Дай, бачи, дай се вземе! Добре! Не от 10 до 11. Не, сега ако има 18-200, такива начин имат ли, ако ние може да видим. Ама са яки купичи на Итала. Нали? Тия човери там гледай. Ама нали са яки? Ай, Иване! Абе, записваш, защото тук излагаш. Айди за мен. Винаги едно за сметка на другото компромис. Да, аз не съм занимавал с видео и не ми е трябвало такъв голям. 3-4 крата. Седно! Павеле, не обадява тази топка на момче. Не е качеството и друго. Да бе, ама е сега за видеото. Видео, да. Ама като не ми е трябвало. Не обадява, двама са. Добре, Иване. Айде, излез Седно. Валя, излез малко. Ляво, айде сега мя. Рулов, Иго. Бляво човека. Иване е малко по-напред малко. Йоан там се е хванал човека. Може така. Дай Валка, губим я. Е, тук на втората един статив Линхов. Ама страхотен. За 50 лева. Аз сега за 50 лева статив е такъв карбонов. Обаче той ми е фото, не мисля с така. Става за видео. Да, оня беше за видео е тук една голяма глава. Непълно. Значи те като бутнеш, Пътувам винаги го вземам. като оня стар. Ама така. Значи в eBay вряха по 200-300 лева. Ама го продава. 50 лева дал за Джото с такъв лек карбонов. Обаче много хубава работа, защото аз като пътувам и постоянно и се избутим. Малко ползвам само за снимки, за видео. Тя камерата има добра стабилизация. Не ми се налага някакво. Само да пътувам. Ама аз видео не снимаме сега си в тя. Ма иначе те се стои, да, това от ръка да снимаш. Не, то те пери, такова пък ти умаля ръка. Ама, оня какво мазно се въртеше. Затваряй! На 200 лева го лапнаха веднага. Трябваше да не го продавам. Ей, няма никой, диги главата! Ще кажеш, че лагери имаше някакви в главата. Магача! Стига ти уводяването на тази човека! Много направя кадър. Не, там на Сандански слушай. Ако има трибунка в залата. Те в зала ли се играят? Няма ли са отвънка? Не, в залата. Мислех, че са отвънка. Както на стадиона ще играят? Че аз разбрах, че вътре. Браво! Е човек! Тръгай се едно! Играй! Ляво ще даде. Айде, слез тука. Слез и останалите с хората. Ти иначе какво снимаш? Айде, баче. Туристическа фотография. А за кеф? За кеф си снимам, бе, да. Йони! Ти нещо професионално ли си? Полу такова. Ами, то аз почнах за кеф, пък сега сток снимам. Шутър сток, тия сега. Какви стоки? В така сток фотография. Аха. Браво! Там си светло, там трябва да си. То вкъщи повечето работи. Златев! Радулов, ти го! Точно така, Златев! Айде, момче, Валя! Светкавица съм взел софтбокс. Дай се задължително. Тя вътрешна светкавица. Тото има ли вътрешна? Има, ама няма полза. Няколко светкавица съм си взел за изи. Ама и софтбокса си и друга. Валя, точно така е. Да, ама то е само за вътре. Малко.
И като пътуват. Той сте, Вано! Това като стоиш дифузер. Сам си! Филтър за се. Ветко, включи се, предложи се по-бързичко. Копираме! Айде, подреждаме се скората, центъра, Златен, Валентине, 16. Сандански няма. Не. Пернаха ли не? Снима ли го? Веднага! Айде! Браво, Павка! По-смело! По-смело! Гледай къде отиде фокуса, що са мести са? Ай, Светло! Давай напред, пъти се! Светло, нали сме там да чакаме да миги подаването? Съпай! Аз съм видел много по-за Боев от това. Много да по Райзен. Особено през разварци, през такова махал отражение, всичко много. Абе замазваме, трябва да е много хубав, много скъп. Такива ползвам само. Аз предлагам да воля. Хубав е, да така довоя се. Махат отраженията. Всяка есен съканя те да излезат, да снимам пейзажи такова, като жълтият листата и все нещо няма време, няма такова. Пък това е на 2 седмици цялата работа продължава. Нали, когато е баш идеално. И не ми се става рано. Пред него да се вземи. Обаче, сам, Валева, сам, си, може да ходиш. Какво имаш? Монопод. Ай, Злате! И аз имам. И аз имам. Абе, аксесуарите са по-важни от тялото. Тялото е... Това са купуват. Всяка година е за. Аз ги сменям през поколение. Критилата? Примерно от D90 минах, после взе 7000, го пропуснах. 7100. Сега имам 7200, ще видим 7300. Сега си 500. Той излезе страхотен. Това е много пари. На 7300, ако има разлика от това. Ти не знае на фул фрейм. Нищо бе. Друго, аз ще мина и това. Аз знам, че и друго. То трябва обектив, такова. Ти не са съвместими. Те всъщност старите са ми съвместими. Но той е Тамброна, не го знам да го са. Трябва да са съвместими. Тук на канона не са... Ариш, преча, бе! Той е 750 на Никола е много ход. Не толкова скъпо. Слав, Коце, съхранявай 14. Марти, айде аз ще ги запомня.
Зато и дет снимам, не ми трябва фулфрейм. Зато и дето снимам, не ми трябва фулфрейм. Много пъти ми трябва на нас път. На тъмно особено или на... Да, добро буке няма как да направиш. Да, не ми трябва буке. Да, да изпусне. То да скай за место артистическа фотография. Никой се представа, но... Те съм решил да се сменям вече по този апарат. Да то краста, то те е така работа. Ема ти пък нещо дето че остава цял живот. Една снимка. Първият ми беше 10-76 мегапиксела. Съждам, ако не беше да снимам сток, да ми трябва мегапиксели. Щях още с него да карам. Обаче те там снимките ги приемат от 4 мегапиксела нагоре. То няма какво да изрежеш. Аз си много режа, като мина през Режем? искам да скоя повече. Сега тук от 24 някой път снимам се просто като ми кефи наполовина ще я режа и на 7 да я Ама аз по принцип си ги преразмерявам всички малко над 4К. Ето... Много ли снимаш или? Да, ама за сайта ги пускам възможно най-близо. Да, си ги правя горе-долу 10 минути. Около 17 езици. Пък им дигам на минимална компресия. Контрол... Качество 12 направо. Той не го фанах май. Трава. Шута го фанах, ама вратаря. Не знам как, аз ще ми любопитно бъде как се фокусирава на телевизията, защото... Ами нещо ходи където си иска, не знам. И изостава по краищата, пък аз може ги гоня в центъра. Виж всякъде. Пък уж се го въртя към